И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Ксенион и сега ще играем в Gameplay България с Цинтер. И коса хора, причината, която не снимаме с Врат е, че просто клиповете стават едни... О, Глостон! Да, бе. Ама Аз имам порча на кирката, дай да го уберем. Ама е над лава. Карай. Да, видях. Айде да ходим, той има път. Добре. И сега експлорваме. За Глостон. Да, Защото сме измислили едно много нещо. Това е изненада, не ти я казвам. Да, и аз това си мисля, после ще я видите. Да, брат, някакъв газ. Не знам как да ти... Лавата! Умирам. Лек. Изяде ли го? Да. Добре, аз се връщаме. Няма начин. Да, той път Глостон. Там дед падна в лава. То и аз изядах един лек, иначе щях да умра. На мен пък не ми взима сърца. Нормално изяде лек. Не бе, даже и преди лева. И на мен не ми взимаше, ама за всеки случай. Са паникио също. Аз от Глост... това са била. Айде да купаеме, може да намерим. Може да намерим Нидърбрик. Може да вземем... Ама и ние и кварца можем да го продаваме много скъп. Да. Ние като казахме продаваме и те могат да се сетят колко направихме. Къде отиде? Събирам кварц. Стъпа. Аз имам стъпа. Аз съм над тебе, бе. Събирай кварца отдолу, където падна. Искам да намерим Нидърбрик, трябва да намерим замък. Твърдо експлорваме. Окей. Имаш ли торче? Мастър 5157 се телепортва. И до мене. Отивай в... Отивай в Колма. Не бе, остай. Аре, моля те. Глостон! Може. Глостон! И не над лава. Ей, тука. Аз се изкачвам. Или се изкачва? Най-готиното изкачване. Ще чупиш блокчето на мене. Не, лава! Азистата панар! Фак. Ще взимаме ли Глостона? Ко знаеш как? Бих се съгласил. Ама нямам блокове. Имам. Качвам. Аз ще го запитам. Запуши го, аз ще дойда. Падна в лавата. Аз съм в лава, пък редженгвам кръв. Не! Колко правиш, бе? Мръдни, аз имам форчън. Иди ма чупиш. Брат, ти тъпля се, ако ма чупиш. Запуши. Аз събирам Глостон. Да, Ти тъпото! В той пада долу в лавата. Трябва да се запуши. Ами, за кого чупиш, бе? Брат, ти си много голямо леговрен! За кого чупиш? Така. Като спре лавата, отиди долу да взимаш Глостона. Синди ми каза това правя, сега ще видиш какво ще направим. Гледаш ли? Добре, хора, ползвам клипа, докато вземем този Глостон и сега се връщаме. Хора, тук сме. Сега ще ви... Направо са телепортни, защото ако има някой от
геймплей ще телепортва до ред. Сега ще ви покажем какво ще сме направили. Още не е готово. Телепорт ли са? Тук Цинтир и ще видите какво сме направили. Но още не е довършен. Дай го още. Ето това сме направили. Това е шоп, в което ще продаваме всичко. Абсолютно всичко, затова събираме материали. И даже легове ще продаваме и ето такива сетове там, че не щупени. И брони... Броните обаче ще бъдат на такива човечета. Да. Скелет. Диаманти и емералди, всичко. Чупей, това защото го поставих без да искам. Всичко. Всичко ще таковаме. Наши блокчета. Всичко ще продаваме, но още не е готово. Мислям да го направим на 3 етажа. Това е още пода, само пода. Просто много голямо ще е. Първоначално ще бъде един етаж, ще видим как се развива, ако никой не идва. Няма, просто ще го затворим и си вече ние ще взимаме нещата, от ние сме правили. Ще ни е като честром. Да, ако вече не стане, ако стане честром, ще му правим подобрение, нали? Да. Обаче Глоустона не ни стига. Ако някой има Глоустон и играе в този сервер, ще помолим да ни го даде. Ще дадем нещо безплатно от шопа, когато бъде готов. Да. Само да го даде. Там томбулата вече беше спечелена от RPG Craft последно, защото свързахме се с НС. Обаче той каза, аз не искам тази награда поради причината, че не играя в този сервер. И каза, дайте на RPG Craft. И това се получи доста хубаво. А ние без да искаме просто качиме втория клип на RPG Craft. Аз трябваше да кача NS, обаче стана грешка и качих RPG Craft, след това и NS. И общо дето да, NS каза, че не си иска наградата и съответно RPG Craft я спечели. Ще има още giveaway, но не знаем вече за кой. Аз вече не знам за кой е абоната. Има още томболи. И да, но някои томболи ще са в по-известни сървъри, където участват повече ютубъри. Да, скоро ще се правим наш сървър, който ще бъде... Само за ютубъри. Нещо такова, като пакта, но по-малки хора. Не смисъл не са някакви... примерно ние... ще видим още някакви, примерно може... не знам. Да, вие ще пишете в коментарите, който е ютубър и ще влезе в сървъра, който се абонира и хареса клипа. Между другото, да, но първо ще започнем ние двамата с телефона. Докато таковаме, докато направим... Поправиме сървъра. Не, в смисъл, ние заедно с хората, но първо ще бъде така. Ако не се свържем с други ютубъри като нас, които нямат по 20-30 хиляди абоната, ще вкараме вас. Но ако се свържем, ще бъде нещо като пакта и съответно ще прави всеки базичка и такива неща. Да. И да знаете, няма да биеме боса, ние само ще направим спална, общо всички ще биеме боса, дракона и уидър боса. Да, спална може би ще го направим. Спална първо няма да бъде такъв голям или ще направим някакви честове и вече... Някакви легла. Да, сървъра няма да бъде привейт. Да. И е нужно да се закупе игра, но това ще бъде вече по-късно. И ще го направим без хамачи. Да, и това ще бъде малко по-късно, защото сега нямаме тази възможност. И следващата игра ще я направя на Star Wars. Следващия клип де. Да, може да е Skyward, да. Между другото след... Между Звездни войни може да е другата игра. Сега дете снимаме? Да. В кой сервер? Не бе, вкарай. Хора, това ще от клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте. И харесайте Facebook страницата. Да. Ще има... И